Здравейте, уважаеми дами и господа! От мен Десислава Щебетовска и днешния имотен казус, в който ще ви разкажа за това как да извадите работно време от съответната община, когато сте собственик или наемате търговски обект, за да развивате вашата търговска дейност. Оказва се, че за да извадите работно време или така да кажем да регистрирате вашия търговски обект в общината, е необходимо да се приложат и други документи от други инстанции, с които предварително трябва да се снабдите. И днеска аз ще ви разкажа какво е нужно да направите, така че останете с мен, Десислава Щебетовска, в този имотен казус. И така, как става регистрация на търговски обект в общината за работно време, какви документи се предоставят в съответната община, откъде да се снабдим с съпътстващи документи за регистрацията. Нужно е свидетелство за регистрация на фискално устройство. Нужно ви е и да имате регистрационен номер от Българска агенция за безопасност на храните. Също така копия от документа за собственост на имота, договор за наем с юридическото лице и копия от удостоверението за въвеждане в експлоатация на сградата. Няма такса в общината за регистрация за работно време. Както ви споделих, нужни са някои съпътстващи документи и някои пояснения, които се налага да направя, за да ви бъда от полза. Ще започна с фискалното устройство. Най-общо казано, в сайта на НАП има пълната информация за фискалните устройства. Аз тук съм ви извадила оттам малка част от съдържание, което е полезно, но в общи линии ще трябва да сключите договор с фирма, която има и може да извършва такива правомощия и да извършва техническо обслужване и ремонт на вашето фискално устройство, което ще ви го и продаде това фискално устройство, ще ви направи всички регистрации в НАП и ще ви въведе в експлоатация устройството и ще ви издаде свидетелство за регистрация. След това вече устройството изпраща съобщение до НАП и получава отговор дали регистрацията е успешна. И тези фискални устройства задължително имат техническа възможност за установяване на дистанционна връзка, чрез която да подават данни към НАП. Второто място, където се налага да се вадят повече документи, които са свързани с тази регистрация, която трябва да направите там, това е Българската агенция за безопасност на храните. Тук е важно да знаете следното. За да направите регистрация в съответната областна дирекция към Българска агенция по безопасност на храните, е нужно да имате копия от документ за собственост или договор за наем с наемодател на вашия магазин. Нужно е да имате заявление по образец, което попълвате на място в съответното ОБДХ за град София. Адресът е на булевард Данаил Николаев, номер 7 и съм ви дала телефона 02944 4636, който към този момент е актуален. Платена такса, която плащате по банков път или EasyPay, и след плащане получавате един входящ номер и фактура за плащането. Следва да се снабдите с договор за извършване на дезинсекционни и дератизационни услуги и система за самоконтрол, така наречената HESEP система, както и съответстващите инструкции и приложения към тези документи, които съпътстват тази система за самоконтрол. Следва точка 5 от този слайд, който съм ви подготвила. Това са документите от 2, което е тази система за самоконтрол, HESEP система. Е нужно да се представят пред инспекторните на областната дирекция за безопасност на храните. ОБДХ издава протокол по образец. След това номер 52 за извършване на проверка в обектите по член 229 алинея 1 от Закон за ветеринарно-медицинската дейност и следва да си вземете разрешителното. Искам да ви обърна внимание, че е нужно да направите регистрация в съответната областна дирекция.
към Българска агенция по безопасност на храните. Всеки град си има областна дирекция и вие трябва да видите във вашият град къде е адреса на тази областна дирекция към Българска агенция по безопасност на храните. Следващия важен момент, за който искам да поговорим и да ви обърна внимание, е договор за наем на физическото лице с юридическото лице. Нужно е сключването на договор за наем, когато собственика на имота не е фирмата, е физическо лице. Какво означава това? Означава, че ако вие сте едно физическо лице, което притежава нотариален акт за собственост на магазин и ако вие самите ползвате този магазин за търговска дейност, трябва да сключите договор вие като физическо лице с фирмата си. И вторият момент тук важен е, че ако собственика на имота е фирмата, която ще извършва търговска дейност, в обекта договор за наем няма. Тоест, ако в обекта вие като фирма в нотариалния акт фигурирате като фирма, няма нужда да сключвате фирмата с фирмата договор за наем.